Tine! Care le de sojă de lese? Avem preci! Haide, cachicică! Haide! Не се обяснявай! Хайде, хайде! Ако искаш колело, ще ти дадем! Хайде, давай, давай! А да, бе! А колело искаш ли? А колело? Да страшаме, ви! Ама качи ти на горното стъпало! А така! Хайде! А как ще се... Ох, ми даде това круто, ме, на кой питам, бе, как ще се... Давай! Оп, лепо, лепо!